едно бързо включване, дигаме настроението за един усмихнат ден, за кушчица, после десерчи от сухи пасти перун, да стане тояшката на чугун за целия ден да ни е хубаво и естествено един готин виц по традиция. Сега един мъж отива нашия на пазар, обаче какво стана? Замотал се 3 часа го няма, прибира се и жена му го подкрава от вратата. Какво става, ли го френ? Пак ли си бил в кръчмата? Той вика, чакай бе жена, гледай са. Представи си, че няма магазини. И тия домати е трябвало да ги бера. После за това месо си представи, че съм ходил да колям прасе. Ето, 3 часа ми ги спестява магазина, аз мога да си правим каквото си искам. Та казала, така ли? Добре, нема ядове. Минали се са 2-3 дена. Нашия се събужда, пералнята пере, обаче нема закуска, нема нищо. Отива, гледа жена му ухова си лежи, цъка си на телефона и той поглежда и вика, добре бе, поне едно кафенце нема ли бе? Та вика, кафенце, знаеш какво? Представи си, че нямаме пералня, аз съм на реката и 3 часа ме нема, да знаеш.